Стадионът Васил Левски е препълнен. Не предстои футболната среща Англия-България, а срещата ЦДНА-Динамо. Началният удар имат динамовци. Разбираемо е напрежението у някои зрители. За ЦДНА тази среща решава първото място, а за Динамо може би оставането в групата. Редят се опасни положения и пред двете врати, но нападателите бият неточно и пропускат добри възможности да открият резултата. В 38-та минута напред се врязва армеецът Колев. Остра схватка, Дуспа в полза на ЦДНА. Някои зрители възприемат това решение хладнокръвно, а други невъздържано. Бошков превръща Дуспата в гол. 1-0 за ЦДНА. След този гол играта се изостря. Става нервна и груба. Във второто полувреме пролича по-добрата техническа подготовка на ЦДНА, който извоюва победа с 3-0.